може да спаси гостите. Да видим дали първият точен удар за Етер няма да се превърне и в гол. Точно така, един на един. Още едно центриране в наказателно поле. Удар с глава, отново града. Иван Василев с шанс. Възможност за Етер, пада на тревата Иван Василев и след това е маркирано нарушение, но отново. Отнете топката и сега трима футболисти на Етер имат възможност да атакуват вратата на Локо София. Подаването е за Иван Василев. Шанс Иван Василев! И това е гол, един на един! Тоби центрирането, той е на близката града. Там бе Юго Кумано. Хубаво залъгващо движение от Йоаким Карсела. Може ли топката да бъде отправена във вратата? Намеса в последния момент, която предотврати гола във вратата на домакините. Жан-Марк Тибое бързо скъси до Арнолио за Едио. Отнемо топката и няма нарушение. Отлична възможност сега за Етер. Подава на Тибое. Това Иван Василев. Той стреля с едно. Ковалев парира. И неговото подаване то стига до Карсела. Знаем колко е опасен той с топката в крака. Пак центриране на Тибое. Анатолий Господинов е изпреварен, което означава 1 на 0. С капитанската лента в днешната среща. Немалко са отсъстващите футболисти за отбора на Етер. Затова обаче след малко първи удар към вратата на Петър Дебрелиев и намеса на... Жоакин Карсела, страхотна визия върху играта. Видя напълно свободния Хосе Карлос Ван Ранкин от дясно. Топката сега е в краката на Иван Василев. Удар на Иван Василев. Ето го и първото много добро положение пред вратата на Красимир Костов. Едно неточно отиграване от страна на младия български бранител. Доста разконцентриран в последните няколко секунди Викторио Вълков. Пасът на Иван Тасев бе в такава зона, в която всяко едно докосване до топката може да я прати в мрежата на Кристиян Секулич. Това след малко сега. Атака за Етер, възможност и греда. Какъв пропуск за гостите. Георги Александров и той дълбоко в половината на Пирин. Пита и намери Шахридин Бухолода, дали пък атакуващия полузащитник не бе в положение на засада. Сега флагата е ниско долу, подаване към Иван Василев и топката е в мрежата. Един на един. Ето че крепостта на Пирин рухна в 62-та минута. Поредното многоходова атака даде резултат този път и Максим Ковалев нямаше какво да направи. Много нападение на болярите. Тибое, пас към Жоаким Карсела. Ето го пълният обрат, казах ви. Ако продължава по този начин двубоя, Етер може да достигне до 3 точки. Поне към момента е на път да го стори. 65-та минута, страхотен гол на Жоаким Карсела. В рамките на 3 минути. И отново Атанасов към Ларучея. Добра комбинация за болярите. Иван Василев с възможност за стреля. Ще последва корнер. Гостоприемните места за Ботевраца в последното десетилетие дори. След малко обаче за това Иван Василев срещу двама. Сега обаче може да действа изключително опасно. Ударът му попадаше сякаш.